Дето хора съм пак от Bloody Shadows. Преди да започнем видеото, ще ви помоля, ако харесате това, което правим, да харесате и да се абонирате за канала. Също ако гледате стримове, искате да се забавляваме някой път с мен, да ме гледате как игра на живо, може да ме последвате в twitch.tv/Prakt. Както може да ме видите, днеска самият туториал ще бъде на тема как се направите тези панели за Twitch. Всичко е напълно безплатно и става мега бързото. Много елементарно. Първото нещо, което трябва да направите, е да отворите таб и да напишете Canva. След това отваряте страница естествено и си правите регистрация в сайта. След като си направите регистрация, отивате на Create Design, Custom Dimensions. Широчина трябва да е на Max 320. Може да си направите по-малко или по-голямо. За целта височината ще направя на 100, но вие може да направите на 200 или 300, но аз препоръчвам на 100, защото така изглежда най-добре. Първото нещо, което ще трябва да си направите панелите, отивате на Background и си избирате някой Background, естествено безплатните, ако искате да плащате пари. Примерно, добре е този. И сега ви трябва снимка или нещо, което искате да сложите на вашия панел. Аз примерно искам... как ще направя като на моя канал и ще напиша League of Legends Emotes PNG. Ето аз съм го търсил вече. Изображения. И си избираме някои от тези емоти. Гледаме да е PNG. Примерно е тоя. Качваме си го на десктоп или където изберем. След това отиваме на Uploads. Търпваме си това тука. Изчакваме да се качи. Търпваме си го тука и го нагласиме на каквато искате големина да е. Но така искам да го направя аз. И си избираме някакъв текст. Примерно за Twitch панел. Направя един Twitch панел. Това е текст. Или някой друг. Чай сега изберем някакъв текст тук. Примерно е тоя. Е го смали малко, че е много голям. И примерно мога да направите тестикавци или някакви такива, които примерно аз съм сложил на Instagram. Примерно ще го направим това за Instagram. Трябва да намалим от тук. Мога да намалим колко да е голям шрифта. Ще го правим така, това е едно малко. Това е едно малко. Това е твърде голямо. Е така. Обаче искам да сменя цвета, което става ето тук. Кой цвят. Ето е доста готин. Изглежда добре, според мен. Само че не е центрирано. Е така вече центрирано. И вече нещо, което трябва да направите е да цъкнете Download. Дадете си го и вече го имате качен. Естествено място, където сте го забравили. Сега ако искате да си сложите то е така, да изглежда, отидете на Edit Panels. Дава текст нещо си. Add Image, цъкате пак и последния текст, че името тук ми излага, защото този браузър е така. Към едон, примерно Instagram. Instagram. Имаме си в акаунта. Избираме линка отгоре. Искаме Images Links to, не е отдолу на description, нито на панел тайтъла. Тук. И цъкаме Submit. Сега като цъкнем това. И вече щом цъкнем това. Ще ни закара от вашия профил. Това е за гледането. Това ще кажа, ако харесате какво да правим, мога да харесате, да се абонирате. Също играем, уж всеки ден стримам в Twitch. На twitch.tv/Prakt. Благодаря за гледането. Довиждане.